Аз силно се надявам, че разума в последния момент ще надделее. Защото в противен случай ще се изпатим ние, всички хора. Няма печеливши от смъртта на хората. Никой не печели. Дори този, който е победил, който и да е той, която и да е страна, слага върху себе си карма. Ако сте невярващи, карма. Ако сте вярващи, грехове, които или ще изплати на този свят по Божията милост, или ще е в мъки. Или във вечността ще отиде, убивайки някой. Някой е убил някой. Някой е навредил на някой. Представете си го така. Ако не се влее в разум и обществото от хора по целия свят не се възпротиви на това нещо, това означава, че ние сме приели участта си да бъдем пионки в ръцете на хора, които не мислят добро. Аз мога да бъда изпълнител на някой, който мисли добро за човека. Но да съм изпълнител на някой, който вреди на човека, не благодаря. Това е.